Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстои да гледате едно доста интересно състезание. След това имаме Deathmatch, където ги разбихме и завършваме с LTS. Освен това, ако не знаете, линк към моите тениски може да откриете долу в описанието, а използвайки промокода PACTA получавате 10% отстъпка. Освен това, доставката ви е напълно безплатна, получавате кутия и един рандом стикер. А сега, приятно гледане! Охо, добре, интересно начало. Ще летим ли? Еха! Защо винаги падам последен? А да му се не види. Ай, меса, как ще се приземим? Така. И започваме. Директен респаун, защото не се знае какво става. Така. Ехе, това тука, да. Крадеца пак извади късмет. Асансьор, чава, бала. Ей, къде замина тази кола? Тук хем трябва да внимаваш, хем трябва бързичко. Оп, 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 оп. Ей, за това говорех. Така, сега, какво е това нещо? Ето, тук... А, не! Бях трети... За момента съм... А! Аде? Така. Супер. О, чекпоинта обаче е доста далеч. Това не ми харесва. Ето къса пълна газ. Ето така. Падаме върху той. Дай да го вземем. Айде сега пак асансьорче. Ама то трябва да се скача ли, бе? Хайде! Уу! Супер. Айде ми каза, че се заглавих. Не? Така, отсам. А, супер, то рампата е била оттам. Няма що. Така, излитаме! Айде сега вече сме надолу. И тук вече сме слой води малко. На земята. И така. А да му се не види, бе, какво стана, бе? Добре, този път се разминах. Сега насам. Така, тия тук трябва да се пазим, защото са невидими тъпи неща. Ах! Рампички! Супер! А! Та тъпа ограда пред мен пречи. Добре. Не! Взех чекпоинта! Абе, какво е той, дето ме обърна, бе? Опит, не знам си кой. Моля ти се, кола, моля ти се. О, супер. Чекпоинт. Сана, къде бе? Какво да го правя той, бе? Аха.
И сега... Yes, бе! Ай, хлъзнах се. Айде на моторчето. Насам. Да, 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 гледам стрелкичките така. Так. Е, точно са ли бе? Так, ой! Щупи се прозореца. Колко чекпоинта? Това отдолу е голяма глупост. Под картата? Чекпоинта е под мен. Аха, окей. Изи пизи. О, корабче, здрасти. Мале. Айде пак потуй. Чакай ме, чакай ме, чакай ме, чакай ме, не потегли. Хоп. Ехе. Така. Пляс и готово. Аз да... То се пусна. Мале, сега ще видите какви глави ще раздавам. Тук сега се мушкам. Оп наляво, оп надясно. Чай, аз още не съм убил човек. Ей! Паде бе! Ау! Право в сърцето! Турбо! Аз до сега нямам убийство с оръжието, само с шамарчета. Джан Джун, гледай как се прави! Ляв! Чакай, чакай, чакай! Ех, тя, това беше десния бе човек! Оу, оу, някой! Rest in peace. Минти! Ела тук, приятелче! Ела, ела, ела! Един! Ей! Ама умря! Ей, какво за ти бе? Падай! Ей! Защо слушал? Умри бе! Ти! Ааа, тубото ме чака само когато зареждам. Ай, тука някой залага бомби обаче. Ама ха. Какви са тия работи? Не, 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 полетях. Е, как ми го взеве човек? Не те е срам. Просак, ела тука. Ела, а така. Да, те се барикадирали с бомби, са се таковали. Мале! Минти! Дабл кил! Трипл кил! Ах, Минти! Ела! Квадра кил! Не, тука ги оправям. Къде отиде? Къде? О! Ах тия капани, ах тия капани! Айде изчезвай оттам! Хи-хи-хи! Хи-хи-хи! Еми, GG момчета! Те харесваш, харесваш и трол състезания, такива хард паркур. Да. Чудесно, защото съм решил да подготвя следващия плейлист малко по-различен. Добре, значи си взема старата клавиатура. Искаш ли ти прата един Razer? Тия самолетчета нещо много гадно се доближават към нас. Бавничко и плавничко и гадничко.
Разминаха се. Ау! Алахо! Монстре, здрасти! Ще умреш! Ще умреш! Аз ти казвам, ще умреш! Ех! Как аз не го убих, бе? Ау! А, те са веднага всички тръгват отстрани. Я го бери, къде отива отдолу? Кой си ти? Ей, Сладур! Ела тука! Ей го тоя! Браво бе, момче! Опа! Тука не знах просто на къде да мръдна. Този път! Аааа! Как ви се размина само? Монстре, здравей! Пак ли идваш? Той път няма! Хи-хи! Оу! Мале, как се разминах! Простак! Ти си голям простак, бил бе! Не! И оцелах, оцелах! Не! Ехе, той път прошка няма! Але! Не, този път няма! Опала! Оле-ле! Тук се чувствам като в цирка, бе, човек! Добро, алахо! Не! Той е направо! Тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!